Днес е денят на заплата, така че е време да разпределя парите си. Версия самотна майка. Този месец разполагам с 2300 лева. Само аз и моето мъниче сме, така че всеки лев трябва да знае точно къде отива. Започваме с фиксираните разходи. Netflix 50 лева, без много оговорки. Купувам и 30 минути спокойствие, а интернет, газ, ток и вода ми излизат общо 180 лева. После записвам необходимите разходи. Наемът и сметката за телефона заедно са 950 лева. Не е приятно, но е нужно. Сега преминавам към спестяванията, дори и най-малките. 30 лева за черни дни, 20 лева за уикенд почивка, вероятно само в близкия парк с малко хапване, но пак се брои. 10 лева за еднодневна екскурзия до града, музей и пътуване с влак. 110 лева, за да намаля сметката за ток, защото дължа пари. 5 лева за предстоящи рождени дни, защото винаги има някой, който празнува. Когато бюджетът е готов, проследявам всяко харчене, от закуски за училище до спонтанни детски игри. А моят шаблон върши цялата тежка работа. Ако и ти си майка, която се опитва да разтегли всеки лев без да губи разсъдъка си, напиши коментар и ще ти изпратя линк към шаблона.